Четири автомобила, собственост на благоевградчанката Нина Димова, бяха с нарязани гуми тази сутрин пред сградата на ЗМК. Две от колите са товарни, а останалите са леки. Със сигурност конфликтът е на личностна основа, тъй като колите са били разположени на различни места в паркинга и засорниците са срязали само техните гуми. Бяха срезани гумите и просто ме навя на мисълта, че нито дължа пари на некои, нито с некои се занимавам. Просто не знам какъв е проблема. А вие на колко коли от всичките сте собствени? Значи двата микробуса са на мое име, другите са на човека, който живее с него, на семейни начала. Другите две коли? Другите две коли, да. Тоест на четирите коли, които бяха срезани, единствено само на тези коли бяха срезани. Гумите, огледах на другите, нямаше никоя срезана гума. И това се случва след като публикувах една статия. Тук имахме малко неприятности с един от пазачите. Той ми налетя с нож. Охранителят на сградата не е чул нищо, но преди това има конфликт между собственичката на колите и охраната. Колегата е тук, когато и аз съм тук. Това е. Ние два дена не сме били на работа. Така или иначе... А според вас тук често случват ли си такива? Не мога да ви кажа нищо. Нищо не мога да ви кажа. Тук не е имало такива неща до сега. Полицаи от Второ районно управление Благоевград разследват случая. Щетите на колите се изчисляват на около 5000 лева.